нарушения. Това е дуспа за Ботев. Неделев се засилва. Изстрел на Неделев, 1 на 0 за Ботев. Пловдив, 31-ва минута. Канарчетите излизат напред в резултата. Центриране на Антуан Барлан, Греда, шанс за Ботев. Топката мая във вратата или не? Неделев. Пас за Маркиньос в наказателното поле. Пак на те Маркиньос, 3 на 1 за Ботев. Чудесно сформулира Тодор Неделев.